пропаст. Твоята задача е да не паднеш в пропастта и да останеш на планината. Как ще стане това? Ето, пред теб има 3 артикула. Трябва да познаеш каква е тяхната цена. За всеки 1 лев разлика, катерачът изминава по 1 стъпка. Имаш общо 25 стъпки. На 26-та си в пропаста. Точно така, разлика в цените на тези 3 продукта. И така, Ники, представи първия продукт. Представям ти първи артикул. Това е пасатор дипломат с 2 скорости, изработен от топлоустойчива пластмаса. И твоето предположение 25. 25 лева. Не е вярно. Не е вярно. Добре, тогава да видим катерача какво разстояние ще измине. 3, 4, 5. Добре. Само 4 лева. Това не е никак страшно, нали? Идеално. Добре, Цанко. Втори артикул. Следващия артикул, това е блендер дипломат с самозаключващ се капак. 3 скорости, пулс бутон и дисплей. И твоето предположение? 120. 120 лева, каза Цанко. За съжаление не е. Да погледнем тогава нашия катерач. Нека да видим истинските цени. И на следващия продукт.